Здравейте, приятели! Както виждате, на масата пред мен има 7 мажорета, които са все от по-интересните. Току-що си взех тези две Audita, които са Audi A1 и Audi R8 Coupe, които са брандирани с знака на Bayern München. А пък Bayern München е един от любимите ми отбори. Тези две Audita са от Hippolyte. Отзад се вижда какво друго съдържа серията. И на Hippolyte имаше само тези. A1 и R8 купе. S5 бих си взел, но го нямаше. Три такива юбилейни, които са Mercedes-Benz 450S и L. Chevrolet Corvette 1990 ZR1. Volvo 240 GL Estate Kombi. Те са се от серията на мажорет за 60 годишната, 64-та, 24-та. Ето това чудо, което нямам никаква представа какво е, както и да ви звучи казано от един колекционер, но наистина не знам какво е. Някакви стари формули. Но тук пише мажорет First Ever, което ми навежда на мисълта, че това най-вероятно са някакви колички, които са излизали още през 64-та година, когато мажорет е била основана. Но ще разберем това нещо, като отворя опаковката, да видя за какво иде реч. Наистина нямам представа какви са тия болиди от Формула 1 ли. Не знам, нямам представа, но адски много ме привличат и ми харесват. Вчера, като ги видях, не вчера, оня ден, като ги видях в Discord сървъра, ахнах от почудата, и като са наистина много, много красиви. Имам и ето този металния цвят. Ще ми се да събера поне още един-два цвята, ама ако събера, събера. Ако не, не. Не е болка за умиране. Сега обаче ще ги отворя всички тия 7 нови мажорета и набързо ще ги разгледаме. Започвам с това Audi A1. Ето е количката извън опаковката, разбира се, за мажорет, типичната активна част, която е окачването, и тук вратите се отварят. Цветовете на Bayern München, бяло и червено, емблема на Bayern München навсякъде и отгоре номера на футболиста и името му. Много хубаво, Audi А1, което е от уж базовите модели на мажорет, но в същото време е много, много добре изпипано. Айде да видим и еросмицата. Ето е еросмицата, отново активно окачване. А, не, тя няма активно окачване, обаче, да. А1-цата има, еросмицата няма, голяма работа. И тя няма и отварящи се елементи, което обаче не е болка за умиране, тъй като виждате колко е красив модела. Изключително сходни модели, графиките са си напълно еднакви, като махнем отгоре имената и номерата. Много, много хубави модели. Чудна серия на мажорет. Преди време в Гаврово бях видял автобус на Bayern München на мажорет. Що не си го взех, защото съм глупав, да ме питате. Добре, нека да видим другите. Първо ще разопаковаме ето това Volvo 240 GL Estate. Ето го, доста масивен модел. Виждате активно окачване отпред и отзад. Подвижен елемент. Вратите. Много хубава бяла гланцова боя с тези доста ретро точици по цялото протежение от предната част чак до задната. Много готино комби. Много ми харесва. Много обичам такива колички, които са сега произведени, но изглеждат ретро. Все едно са произведени уния години. Айде да обърнем внимание и на корвета. Корвета е кабрио, аз не ги долюбвам особено много, но на този корвет не можах да му стоя, тъй като виждате за каква красота на детайла говорим този път. Подвижният елемент е предния капак. Нещо, което не мисля, че съм виждал от мажорет и което страшно много стопли колекционерското ми сърце. Виждате колко готино е направено. И пантичката колко е малка. Обикновено, когато се отваря предния или задния капак, производителя слага доста големи пантички, което не е удачно, тъй като се вижда, много бие на очи, докато тук виждате
Просто уникален Chevrolet Corvette. С това бял салон, отзад с стъклото и типичната корвет задница. И короната, перлата в короната, поне за мен, е Mercedes-Benz 450 SEL. Тук вратите се отварят. Отпред си имаме дори емблемата на Mercedes. Отново активно окачване и виждате джантите колко са интересни. Жълт като такси, да се вижда отдалеч, и надпис колекторскара, естествено, и навсякъде хората са написали мажорет, да се знае. Мажорет започва все повече и повече да ми харесва като производител на тайкаст модели. Много ми харесват тези две черни ленти на предния капак, които правят модела да изглежда като пчеличка, поне за мен. Хайде да видим ето това чудо на автомобилостроението. Идва с картонена кутийка, в която да си приберем количката. Ето как изглежда и самата количка. Тя е в такъв найлонов държач. Извън всякакви кутийки и държачи. Made in Thailand. И да, само пише отдолу Race Car и нищо повече. Виждате колко минималистичен дизайн. Гумите не се въртят, кой знае колко добре, но може би то такъв е и замисъл. Това нещо ще е уникално, ако се заснеме с GoPro на Hot Wheels писта. Просто изглежда много добре. Особено с това миниатюрно човече вътре. Виждате ретро джантите. Боята е разкошна. Откъдето и да го погледнем. Ето тук има като ролбар да предпазва шофьора, ауспусите. Чудно. А да, и сега забелязах, че задното колело е по-голямо от предното. Уникален модел. Е, такъв модел на мажорет съм нямал и не съм очаквал и да изкарат. Това може би да се каже, че вече е един от любимите мажорет модели, които имам аз. Айде да обърнем внимание и на златния модел. А, не златния, ами на сребърния. Отново кутийка и такъв нейлонов държач. Ето го и самият модел. Отдолу пак се пише същото Race Car, но мога да кажа, че това определено ми е по-любим от другия, тъй като тук малко по, как да кажа, премиум се усеща сякаш. Виждате, те са абсолютно идентични. Този е номер 1, този номер 4, но просто този ми харесва сякаш малко повече. Въпреки че няма база за сравнение, двата са си страхотни. Напълно са идентични, няма какво да кажа за този. Вие го виждате, разликата е цветовата гама. При него и номерчето отпред и отстрани. Изключително красиви колички. Ето ги и моделите. Вече извадени от кутийките. Това си взех тия дни на мажорет. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако е така, знаете как може да ме подкрепите, като оставите едно харесване, коментирате клипа, а защо не и да го споделите с приятели. Много ще се радвам, ако кажете какво мислите за тия колички и ми дадете някакви препоръки за канала. Благодаря ви, че гледахте и до нови срещи. Всичко добро!